Играта смисъл, ама обяснена като за 5 годишни. Гледай са, много е лесно. Разбъркваме картите, раздаваме по 6 и се почва. Избирате си жетони. Той, дето не го харесваш от групата, може да му дадеш тоалетната хартия, щот нали, сещаш се. В началото на рандъм си избирате кой да е разказвач. Аре ти бъди разказвач, че на мене не ми се занимава. Той си избира една от тия 6 карти и решава по какъв кринжев начин да я опише на другите, че хем да се сетят, ама хем да не си кажат аре. Ти тъпли си, нали така всички ще се сетят. Аре брат, демонстрирай. Не дейте да гледате тъпо, избирайте там една карта от въще, дето да фитва с кринджа, дето сте чули и я плесвайте и вие. Той с короната ги взима всичките, меси ги и ги реди отново, ама той път всички да ги виждат. Ай сега да видим колко сте отворени. Взимате си жетона и го слагате върху картата, дето смятате, че е на разказвачът. Не пипай уе, не се мести. И се започваме да броим точки. Тук е още по-лесна работата, ама ще си го видиш на опътването как става. Преброяваме, пишем точките някъде и после въртим короната на следващия по часовника. Теглим по една карта от тестето и айде пак. Така докато някой не събере 20 точки, че после да ви го натяга цяла вечер. Общо взето филмът и ако си разказвач така да ги забъркаш, че да се сетят, ма и да не се сетят чак толкова. Пък ако не си разказвач, просто да познаеш картата, това е бягай сега на Масно БГ да си поръчаш смисъл и да видим колко си разбрал.